Здравейте, колеги! Това е едно кратко видео на нещо, което получих днес в митницата. Cold Steel Pocket Bushman от Wool Daily Discount Merchandise. Да видим какво са ми изпратили. Малък стегнат плик. Това е на 108 пътяга. И какво се показва отвътре. Благодарим ви, че пазарувате от eBay. Right. Ето е опаковката. Да видим какво има по-нататък. Опа! Pocket Bushman. Браво! Ето ви ножа. Мазничък, стегнат. Ето един side by side, както се казва, сравнение с Sage 3. Някой се опитва да се свържи с мен, може би ще почака малко. Да видим колко е остро това чудо. Не е тук. Лека заигравка. Този торк ще е голям. Ами това беше ми интересно да видя дали от новата или от старата серия, дали ще мога да очаквам онзи проблем с гънатата изчупена пружина, но времето ще покаже. Ето това е животното. Дано пък да е здрав. Чао от мен!